Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Илиан Панайотов се интересува от работата на клапаните в модерните двигатели от Формула 1, като пита как при 12 000 оборота в минута те се отварят 100 пъти, няма пружини, по какъв начин в крайна сметка натискат се от гърбиците на разпределителния вал, по какъв начин в крайна сметка се движат и се връщат обратно. Мисля, че тази система вече така доста години се използва една и съща приблизително идентична конструкция при всички. Става дума за пневматични клапани. Просто под силата на налягането на пневматичната система, клапана реално има пневматична пружина, която го връща веднага след като така извършва своя ход в действията си. Имаше едни проекти на Рено преди, може би, 15-20 години вече, които бяха с електромагнитни клапани, но те не бяха осъществени, защото в крайна сметка много труден е контрола. Сега с модерните болиди, с много повече използване на електрическа енергия, може би нещо подобно също би могло да сработи. Но това, което съществува като конструкция и при правилата в момента, няма да се промени, защото реално ние влизаме в един период от няколко години, в които реално по задвижещите системи, по двигателите за вътрешно горене, почти няма да настъпят никакви промени. Ще се запази точно тези пневматични системи. Често пъти, някой път в състезанията сме чували как пада налягането в пневматичната система и нещата просто приключват. Аз се ни плува много, така как да кажа, като конструкция на глед семпли, но много важно е точно налягането, работата на цялата система под разпределителните валове, разбира се. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.